Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Тревожни факти около състоянието на руския опозиционер Навални ще научите днес. Ще ви разкажем и за разкрита криминална мрежа за фалшиви паспорти в Северна Македония, която предизвика политически спорове. Европейският съд по правата на човека за пръв път издаде решение относно задължителната вакцинация срещу детски болести. Повод за това стана жалба, подадена от чешки семейства срещу имунизациите. Според съда, задължителните вакцинации са необходими и в демократичните общества, а целта е всяко дете да бъде защитено от опасните болести. Ето и другите важни новини от днешния ден. Министрите на здравеопазването на страните от Евросъюза не успяха да излязат с общи насоки за използването на ваксината на AstraZeneca. Редица държави членки призоваха за координиран подход като средство срещу общественото колебание към препарата. Вчера Европейската агенция по лекарствата посочи, че образуването на кръвни сесираци трябва да бъде посочено в листовката на препарата като рядък страничен ефект. А от британско-шведската компания заявиха, че работят активно, за да разберат причините за усложненията. Две германски провинции, Бавария и Мекленбург-Предна Померания, изразиха готовност да купят руската ваксина Спутник V, когато тя бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Поредна нощ на протести в Северна Ирландия. Демонстранти хвърляха камъни и пиратки по полицаите, беше отвлечен и запален автобус. Всичко започна след великденските празници, когато полицията на Белфаст излязоха лоялисти, за да изразят недоволството си от решението на прокуратурата да не повдига обвинения на хора, участвали в масово погребение на републиканец през юни миналата година. Протестиращите не одобряват и протокола за Северна Ирландия, който според тях откъсва провинцията от останалата част на Обединеното кралство след Брекзит. От началото на мириците са пострадали повече от 40 полицаи, задържани са над 10 души. Британският премиер Борис Джонсън заяви, че е дълбоко загрижен от сцените на насилие в Северна Ирландия. Американският президент Джо Байден ще подпише изпълнителна заповед, чиято цел е да регулира използването и притежанието на оръжия. Документът няма да изисква одобрението на Конгреса и идва след няколко случая на масова стрелба в първите 100 дни от мандата на Байден. По време на два инцидента в Болдър, Колорадо и Атланта, Джорджия, загинаха 18 души. Една от мерките в заповедта засяга така наречените призрачни оръжия. Те нямат сериен номер, могат да се модифицират в домашни условия, а купуването им не изисква предварителни проверки. Здравословното състояние на руския опозиционер Алексей Навални се влошава с всеки изминал ден. Затова алармират в социалните мрежи неговите последователи. С един от тях ще разговаряме сега. На скайп линията ни е Евгений Чупов. Здравствуйте, Евгений! Здравейте, Евгений! Из России беженец. Вие сте беженец от Русия, но всеки ден следите новините и получавате информация за състоянието на Навални. Как се чувства той днес? Откъде и как получавате тази информация? Вие и неговите политически привърженици. Чета независимите руски медии в интернет, да речем Медиа Зона, Новая газета, и съм абониран, разбира се, за страниците на щабовете на Навални, РБК, екипа на Навални. Получавам оттам информацията. Как се чувства той сега? Какво можете да ни кажете? Състоянието му в момента се е влошило много сериозно. Затворът в Русия не е най-доброто място за човек, който има проблеми със здравето си. Тъй като в Русия в затворите условията са като места за изтезания. Навални е медийна фигура и затова голямо внимание е приковано към него, но въпреки това на него не му се оказва медицинска помощ. Сега има две гръбначни херни, разбрах от поста, който е публикувал, изтръпват му краката, загубва чувствителност на краката, сега губи чувствителността и на ръцете си. Този състоянието му
сериозно се влошава. Това е една типична ситуация за руските затвори, когато затворниците не получават медицинска помощ, медицинско обслужване. Това може да бъде сравнено с изтезание. Ситуацията наистина е опасна за здравето му. Опасна е и за всеки друг затворник в руските затвори. А знаете ли ви, можна ли Навална му навишат? Дали може да бъде посещаван Навални от приятели, от членовете на неговото семейство? Доколкото знам, при него допускат адвокатите му. Те редовно дават информация за здравето му. Знам, че жена му, Юлия Навална, е общувала с него и е искала от началника на колонията да му бъде осигурена медицинска помощ. Разбирам, че Путин, че за Путин Навални е един фактор на раздразнение и Путин се опитва чрез подчинените си да влуши по всячески положението на Навални в затвор. Конкретно не му се осигурява медицинска помощ. Той е обявил гладна стачка. В руските затвори съществува такава практика. Всеки един затворник като единствено средство за борба за правата му остава само неговото тяло. Затова са чести гладните стачки. Те се разрязват вените, поглъщат метални предмети, за да привлекат внимание към техните проблеми. Навални е обявил гладна стачка, тъй като не му е осигурена медицинска помощ. И са започнали да го изтезават по един много изтънчен начин. Разрешили са на другите затворници в неговата барака да пекат пилета, нещо, което е забранено. По такъв начин затворниците, които знаят, че той е обявил гладна стачка в помещението, където се намира, пекат пилета и се хранят с тях. Кажите, бихте ли казали, показали световните и медии и показаха задържането на близки и привърженици на Навални? Що за хора са това? Как се организират? Къде протестират? Хората са недоволни от положението в Русия. Нещата се влошават всеки ден. Отнема се бизнеса на хората. Ситуацията е много тъжна за редовите граждани на Русия. Сега екипът на Навални разбира, че той може да загине в затвора. Изискват да той да бъде освободен. Започват репресии, борят се срещу уличните протести, но екипът на Навални предложи да се придържат към следния вид на протест, да се регистрират хората на сайта и когато броя на хората, които са готови да излязат на митинг, надхвърли 500 000 души, половин милион, екипът на Навални ще обяви кога ще се проведе протеста, на коя дата ще бъде това. Това е прецедент за цяла Русия. Хората ще излязат на улиците в цяла Русия. Такова нещо не се е случило в Русия. Екипът на Навални разчита, че брой на регистриралите се хора ще доведат, тези хора ще доведат свои близки, свои съседи, когато те излязат на улицата, ще се събере много повече народ. Спасибо вам. Благодаря на нашия разговор. За разговора ни беше много интересно да говорим с вас. Спасибо. Благодаря ви.
Република Северна Македония беше разбита схема за фалшиви паспорти, издавани на членове на международни престъпни групи. Успешната операция е проведена съвместно с Интерпол. Но очаквано обаче тя предизвика политически пререкания между управляващата партия на премиера Заев и опозицията от ВМРО ДПМН. По темата ще говорим сега с нашия колега журналиста Мариан Николовски. Добър ден, господин Николовски. Разкажете ни най-напред малко повече за този доста сериозен случай, докъде е стигала конспирацията и кои са арестуваните. До сега, според официалните информации, 9 мина се лапсени и един посредник все още се трага по него, според последните информации на Министерството за вътрешни работи. Станува сбор вероятно за по-широка група, затоа што Министерството, министерот денеска утрова најави дека истрагата продолжува надвор од Министерството за внатрешни работи, која издавала лажни пасоши со лажни идентитети, претежно на странци. Издадени се 215 фалсификувани пасоши, од кои 214 на странци и еден на македонски државин. Нема информација кој е македонски државин. Паралелно, опозицијската ВМРО ДПМН денес објави уште едно име. До сега имаат објавено 5 имиња на лица кои што се меѓународно познати како дел од картели, наркокартели и дел од мафијата. Последното име кое што го објави денес ка опозицијата е Валид Иса Хамайс, дел од италијанската мафија, кој имал исто пасош. Предходно ги објави имињата на Флориан Мусај од Албанија, Стефан Джукич, Јован Вукотич, дел од наркокартели, и Седат Паркер од Турција, исто протеран веројатно во Турција. Тоа се пет мина, да се ги имиња за кои што опозицијата ги објавува имињата на оние кои имале пасоши. Е сега, од друга страна, власта вели дека денеска тој министерот за внатрешни работи го посочи дека побара обвинителството да изврши истрага за да се види како и по кој начин опозицијата доаѓа до информации. Министерот Оливер Спасовски тврди дека еден од уапсените имал директни контакти со лидерот на опозицијата Христија Мисковски. Очигледно е што ВМРО-ДПМН ги објавува овие имиња, а целата афера под името мафија ја објави ден и пред да се случи акцијата. Министерот за внатрешни работи вели дека таа акција всушност била саботирана од страна на опозицијата со тоа што биле објавени детали пред да се случи акцијата. Инаку да, таа е во соработка со Интерпол и со Соединетите Американски држави. Според Министерството за внатрешни работи е работено повеќе од една година на целата акција. Много интересно. Рядко се случва една успешна политическа операция всъщност да пореди политически спорове, но при вас явно това е често. Така ли да разбирам? Да, ако се суди по изјавите на опозицијата и на власта, очигледно е дека опозицијата има информации за настанот, за тоа што велам секојдневно објавува по едно до две имиња кои имаат добиени пасоши. Од друга страна пак премиерот Заев денеска во изјава кажа дека најголем дел од фалсификуваните пасоши кои што биле издавани биле во периодот на предходната власт. Што значи, ако се суди по оваа изјава на премиерот Заев, тогаш ние веројатно во Македонија по бајаги долг период сме имале група во Министерството за внатрешни работи со посредници од надвор, која што изработувала лажни идентитети претежно на лица од големи наркокартели во светот. Велам 215 се документирани, барем според Министерство за внатрешни работи, и цифрата која се движела за издавање е некаде околу 20.000 евра за лажен идентитет. Дел од тие идентитети кои што се издадени се украдени идентитети на луѓе што постојат, барем така зборат од Министерство за внатрешни работи, се користени имиња, да речеме, на македонци и од Албанија и од Косово. Но меѓутоа имало веројатно и лажни комплетно идентитети со измислени матични броеви. Разбирам. И съвсем накратко да ми кажете за състоянието на COVID-епидемията в Македония. Знаеме, че нараснаха случаите, заради това правителството засили и мерките, наложи вечерен час. Справят ли се вашите болници с тези проблеми?
1700 и нещо, значи над 1700 луѓе се моментално хоспитализирани. Тоа е последната информация од Министерството за здравство. Во болници министерот за здравство Венко Филипче смирува и тврди дека има болнички капацитети и може да се одговори. Меѓутоа, бројките покажуваат дека вчера имавме 51 смртен случај. Тоа е најголемата бројка од почетокот на пандемијата и сите се починати во болнички услови. Во моментот веројатно сме на нивото на третиот највисок пик и затоа е и резултатот на оној полициски час кој сега е од 20 часа, затворени се од вчера сите кафеани, ресторани. Загрижува податокот што британскиот сој мутација многу доминира кај помладата популација и тука расте многу бројот на заразени. Имаме и веќе, според последната статистика, од вчера за една недела од смртните случаи дури 5 мина се на возраст до 39 години. Разбирам. Разбирам, сериозно изглежда положението, дано мерките да дадат резултат при вас. Благодаря ви. Благодарам. Поглед сега и към Южна Америка. В Колумбия 104-годишна жена успя да пребори два пъти коронавируса и беше изпратена с оваци от персонала на болницата, където се е лекувала. А в Бразилия новините около COVID-епидемията са много тревожни. Жертвите на вируса са близо 4200 само за един ден. Същевременно за първото три месечие на годината 17 милиона бразилци са изпаднали в крайна бедност. Какво се случва там? Как ще се отрази на останалия свят? Теодора Гатева разказва сега. Санто Андре. Предградието се намира на около 20 км от Сао Пауло. В болница е превърната спортна зала. Няма легла, няма медикаменти. Персоналът работи до изнемогване. Проблемът вече е и във възрастта на хората, които идват. Те са все по-млади, на 30, 21, 26, 29 години. И са в много тежко състояние. Пациентите са благодарни на лекарите за усилията. Който може да си остане вкъщи, нека го направи, за да се пазим. За последните 24 часа в Сао Пауло са извършени 600 погребения. В края на март на ден е имало понад 420. Заради липсата на терен се обмисля строежът на вертикални гробища. Картината в цяла Бразилия не е по-различна. Здравната система се задъхва, а реакцията на властта не е адекватна, смятат анализатори. Президентът Джаир Болсонаро за пореден път обяви, че няма да налага строга карантина. Статистиката обаче е безпощадна. Изчисленията показват, че ако не се предприемат мерки, Бразилия ще задмине Съединените щати, които са в момента на първо място по брой смъртни случаи. И това е само една от тежките последствия на пандемията. Според местна фондация за развой на дейности и иновации, за първото три месечие на годината 13% от населението на Бразилия, или повече от 17 милиона души, са изпаднали в крайна бедност. Една от причините за това, че от началото на тази година милиони бразилци не получават помощ от държавата. Финансовата помощ не е решение на проблема, но е необходима анестезия. Решението може да бъде вакцинацията, но ако тя не се случи, трябва да търсим решения, които ще позволят на хората да се съобразят с правилата за дистанция и да си останат вкъщи. През 2022 в Бразилия ще има президентски избори. Това вероятно е мотивът на президента Болсонаро да обещае, че от този месец изплащането на помощи ще бъде възобновено. Опасенията обаче са, че неадекватните действия на бразилските власти застрашават излизането на целия свят от пандемията. Заради липсата на мерки, страната се превръща в естествена лаборатория на коронавируса и мутациите му стават все по-сложни. Така, моментът, в който наличните ваксини няма да му действат, не е далеч. Вие се пазете. Желая ви здраве. Това беше всичко за днес. Довиждане. Останете с БНТ.